11-метрови наказателен удар е потвърден, така че ето го и сигнала на Георги Кабаков. Засилва се Тонислав Йорданов. Удар на Йорданов! Спасяване на Максим Ковалев. След това добавка и никакъв шанс за украинския вратар. А тук дали няма да бъде пребит ударът на някаква консултация се получи между него и със сигурност, ако има играч, към който няма как да има претенции, това е Максим Ковалев от началото на сезона в състава на Пирин. Сега Преслав Боруков добре влиза в наказателното поле. Удар на Преслав Боруков и в този момент всичко приключва. 2-0 в полза на Арда. Преслав Боруков с страхотни индивидуални действия. Ето още веднъж буквално се разходи. В момент в този матч сигналът е даден на Танас Илиев. Засилва се, стреля, отново успя Енрико Бариус да достигне до топката, но тя попада в мрежата. Черно море излиза напред в резултата. Черно море най-накрая стига може би до заслуга. Николай Кръстев. Ивелин Попов сега пресира. Самуел Акере отнема топката. Шанс сега за Акере. Стига пръв до топката. Страхотна намеса на Николай Кръстев. Шанс обаче за Ботев. Ивелин Попов и това е гол! Ботев Пловдив открива резултата, а играчите на домакините се възползваха по възможно най-добрия начин от неразборите в защита за Славия. А и заради всичко друго, което той носи на състава в жълто и черно. Той започна да пресира в тази ситуация, Акере се ориентира добре. Тук с доза късмет топката стигна до Янис Карабо. Подаване на Ивелин Попов към Самуел Акере. Той може да се надиграва един на един, влиза в наказателното поле. Какво ще измисли Акере? Добра скорост, центриране. Получи се и рикошет и това е 2-0. Минути. По-скоро за още повече двубой, в които Секолич да бъде титуляр. Независимо от присъствието на Боран. Керчев направи всичко възможно да спре Акере, но не му се получи шанс сега за Секолич за трети гол. И топката ще попадне в мрежата. 3-0 за Ботев Пловдив. В рамките на по-малко от 60 секунди домакините нанасят съкрушителен удар на отбора на Славия. Изпрати топката на пътя на Мартин Секолич. Още веднъж ето тук Керчев не успя да фаулира Самуел Акере и това бе най-големия проблем. Ето тук тръгна да влиза навътре Акере. Дали пък и Кристиан Стоянов в опита си да изчисти. Галин Иванов, хубаво извеждащо подаване към Ертан Томбак. Какво ще измисли Томбак? Стреля Томбак и връща едно попадение. Славия намалява резултата. Добре изигра тази ситуация състезателят с трети номер. Да видим все пак дали това е така обаче. Изглежда, че тук всичко е наред с движението на Томбак. И той е хубаво. Доста бързо да се прибере и да сложи край на този опит на Фелипе Раян да излезе сам срещу Мартин Величков. Мечев. Много хубаво попадение на Симеон Мечев. Какъв гол на бившия футболист на Берое, който открива резултата в 8-та минута на този двубой. Изключително изненадващ гол, който остави Мартин Величков просто без реакция. Вратаря на Етър бе направил крачка 2 напред. Сега отново ще видим и позиционирането на вратаря на Етър. Е тук как Мечев се завъртя. Абсолютно
Създаване шанс за Етар! Какъв гол! Крум Стоянов с страхотно воле изравнява резултата в 23-та минута. Още веднъж начина, по който Крум Стоянов абсолютно не... Все още обаче шансовете за двата отбора да променят този резултат до почивката са на лице. Шанс за това да се случи. Възможност за Етар! Ето го попадението! Колю Станев праща топката във вратата на Локомотив София точно преди почивката. Успя да се възползва от неубедителните действия на железничарите в защита. Отново Диме Димов да играе с топката може да бъде много опасен. Тук Мартин Тошев успя да овладее топката. Вижте през колко души. Първо удара на Колю Станев бе блокиран, след ето го и неговото центриране. Пламен Димов бе близо до топката. Мартин Моран с опит за удар, отклонение топката и тя се озовава във вратата на Локомотив София. Три на 1. Етър отново вкарва и преодолява Александър Любенов. Мрежата, макар и с малко късмет, тук Любенов успя да боксира. Мартин Моран нанесе много лек удар. Корнер, който Тобиас Хайнц ще изпълнява. Изстрел, топката завършва във вратата. Трети пореден двубой, в който Дюкен Стазон се разписва в 18-та минута. ЦСКА повежда в резултата. Головите си бутонки, то очевидно не може да спре да вкарва. Още веднъж червените в атака. Майкъл Естрада между няколко футболисти на Берое. Удар, който беше блокиран, а след това тази топка премина гол линията със сигурност. А Тобиас Хайнц, магьосника в червено, продължава да прави вълшебства с екипа на ЦСКА. ЦСКА се разписва на два пъти във вратата на Берое. Тук, между другото, Майкъл Естрада за пореден път създаде проблеми за отбраната на домакините, увличайки няколко бранители на съперника. След това Карасов към Тобиас Хайнц, който в случая се оказа отдясно. Джонатан Линцет, 3-0 за ЦСКА. Гол и асистенция на сметката на Тобиас Хайнц, а още един норвежец се разписва във вратата на южноамериканския Берое. Първи гол през сезона за Джонатан Линцет и в 64-та минута, тук някъде струва ми се напълно окончателно надеждите на Берое, че тима би могъл да извлече нещо от този звук. Задържа топката, не можа обаче да намери Христо Иванов. Бори се Димитър Илиев, за да върне притежението на топката в полза на Локомотив. Не се случи това. Случи се обаче след изчистването. Ангел Ласов овладява и оставя за Джовани. Насочва се Джовани към средата на игрището. Изстрел на Джовани, 1-0 за Локомотив. В 10-та минута, в първия случай, в който черно-белите погледнаха по-смело към противниковата врата, резултатът е открит. Безпощаден изстрел на Джовани, който не остави никакви шансове на Янко Георгиев. Колко важен може да бъде той, продължава да бъде за Локомотив Пловдив. Страхотно изпълнение от бразилеца. Трениран с левия крак от Бабакар Дион на близката града. Нямаше кой в черно и бяло да завърши, нямаше футболист в достатъчно изгодна позиция. Джовани, още един пас. Хорхе Сегура. Отиграва Хорхе Сегура. Ефе Али не можа да стреля. Сегура може да стреля и го прави. Янко Георгиев не е убедителен. Топката е в неговата врата за втори път. 24-та минута. Локомотив отвоява преднината си. Хорхе Сегура, макар и с известни затруднения. Самия Хорхе Сегура прати топката към Ефе Али. Оттам насетне Калуян Пехливанов успя да изчисти, не позволи на Ефе Али. Отлично изнасяне на топката и повече свобода сега за Лео Сена. Добър поглед от бразилеца. Комбинация с Димитър Илиев. Отлично подаване от Илиев към Джовани. Може ли Джовани да завършва? По някакъв начин Джовани прати топката малко по-напред, за да може в 79-та минута Евандро да се разпише за 3-0.
макар и с трудности от Джовани към Евандро, за да може Евандро да прати топката в опразнената в шампионата, разбира се. А освен всичко останало, Локомотив Пловдив ще е без загуба от началото на сезона. Алфа Конте, изстрел на Алфа Конте, преодолява Янко Георгиев за 4-ти път. Много мощно изпълнение на Алфа Конте, макар и от малък ъгъл. 4-0 за Локомотив Пловдив. Е документалното уреждане и на Алфа Конте. Ето, че идва момента, в който фланговия футболист да запише и своето първо попадение. Кордова. Ще има ли нов син герой в последните секунди? Краев. Роналдо! Гол за Левски! За пореден път сините се измъкват в последната секунда на своя двубой. Със сигурност и съдбата има пръст във всичко това, което феновете на Левски трябва да изживеят през тази футболна есен, уважаеми зрители. Точно в кой играч се получи. Дали няма как да говорим за засада в крайна сметка.